стаята за ранно детско развитие от 0 до 5 години, която се намира вече в детско-юношески отдел на Столична библиотека, е една наша от миналогодишна мечта. В Гьоте институт беше представен преди една година един проект «Три триъгълни камъка на детското развитие». В немски опит има три групи – от 0 до 3, от 3 до 5 и от 5 до 7. На 7 години детето постъпва в училище, но до този период се предполага, че библиотеката, детската градина, педиатрите, педагозите, родителите са онези, които са допринесли за това детето, влизайки в първи клас, да не се среща за първи път с буквите, с четенето и с книгата, а да е развило това умение. Детските рисунки и запознаването с нашите дейности провокира IKEA да подкрепи нашата идея да изградим такава стая за ранно детско развитие, в която се намираме в момента. Виждате, тя е оборудвана така, че да привлича малките деца, тяхните родители. Наша цел е да няма този, как да кажем, чисто педагогически характер, а всичко да бъде под формата на игра. Надявам се, ние след това да можем да направим този проект достатъчно популярен и да послужи като пример да се разкрият такива стаи за ранно детско развитие и в други обществени библиотеки в страната. Беше ни възложено да направим едно кътче, което е подходящо за най-малките и по-големите и техните родители. Идеята беше да се покажат всичките книги, затова сме използвали етажерки били с по-голяма дълбочина, тъй като детските книги, знаете, че са доста по-големи от стандартните формати, които са като за възрастни. Имаме зона, която е за повиване, т.е. за най-малките. И естествено зона за техните родители, които изчакват децата да свършат да играят или да си изберат книги. Предвидели сме и зона за игра, тъй като всички знаете, децата дълго време не могат да се концентрират в една дейност. Освен, че могат да рисуват, естествено да избират книги, те биха могли да играят с играчките, които сме доставили. Най-сигурното доказателство, че моята дъщеря се чувства комфортно в него, че беше първия път, когато дойдохме в стаята, тя викаше не искам, когато беше време вече да си тръгнем. Това е най-добрата гаранция, че тя се чувства комфортно тук. Най-малкото, защото е равнопоставено четенето на играта. А най-както по-късно се случва в училище, книгата се смята за привилегирован, страшен, странен предмет. Аз съм Данил Хинков. Днес добре дошъл в библиотеката и страхотно уча разни неща от книжките. Ела моя мамо, сладка и добри.